Как да създадеш бизнес идея? Това е една от най-горещите теми и всеки един от теб съм сигурна, че си задава този въпрос. Има нов подход при създаването и оценяването на една бизнес идея в ерата на изкуственият интелект. Вече не е нужно да правиш сложни проучвания, да събираш мнения от масовата аудитория, да плащаш на ресърч агенции или да следиш резултати на конкуренти. Има много по-лесен и интелигентен начин това да се случи. В свръхконкурентна среда, каквато всъщност е средата в днешно време, успешната бизнес идея не идва от гениалност. Това искам много добре да го разберете. Тя идва от ясно мислене и от добро изпълнение. Ето няколко съвета, които искам много добре да разбереш как работи механизма за създаването на успешна бизнес идея в днешно време. Не започвай с идеята, а започни с проблема. Идентифицирай къде има проблем и съответно къде има нужда от разрешаване на този проблем. По този начин ще генерираш идея, която наистина ще работи. Най-честата грешка е: имам идея, сега ще търся клиенти. Или имаш идея, но не си я тествал, не си проучил нито пазара, нито конкуренцията. Ентусиазиран си за тази идея и си казваш, че трябва да я осъществя на всяка цена, а пък после ще мисля как ще я продавам, къде ще намирам клиенти и така нататък. Правилният подход е: виждам проблем, виждам ниша, където има проблем, мога да дам решение на този проблем, мога да създам нещо, което ще помогне на хората да разрешат конкретен проблем, който съм идентифицирал. Задай си някои основни въпроса. Кой има този проблем? Колко често го има този проблем? Колко често съществува? На каква маса от обществото този проблем реално е проблем? Има ли вече създадено решение за този проблем? Или ако няма, има ли поне частично решение на този проблем? Плащат ли хората вече за този проблем? Това са въпросите и това е първата стъпка, от която трябва да тръгнеш, ако искаш да създадеш успешен бизнес и успешна идея. Независимо дали си предприемач, който сега ще започва, или вече си собственик на бизнес и имаш разработен продукт или услуга, но не си съвсем доволен от резултатите, искаш да скалираш бизнеса с развитие на допълнителни продуктови линии. Това са първите въпроси, които ти трябва да си зададеш и ясно в съзнанието да можеш да си отговориш. Ако проблемът не е болезнен, ако той не е парещ, ако той не е силно належащ, неговото разрешаване не е силно належащо за обществото, мога да ти дам гаранция, че тази бизнес идея няма да е успешна и бизнесът ти ще е слаб. И обратното. Независимо колко е яка дадена идея или ти си мислиш, че тя е най-добрата, ако тя не разрешава нечии конкретни казуси, ако тя не подобрява живота на някого, ако тя не улеснява някаква част от населението, със сигурност тази идея не може да се нарече успешна. Друга грешка, която забелязвам, е, че много собственици на бизнеси или такива, които искат да станат собственици на бизнеси, са предприемачи. Те си казват: много конкуренция има в тази ниша, аз как ще се отлича, това е наситено, пазара вече е пренаситен. Не, това е огромна грешка. Конкуренцията е сигнал, конкуренцията не е враг. Много хора се плашат от конкуренцията, но истината е, че ако няма конкуренция, това означава, че няма и пазар. След като никой не е създал съответното нещо, това означава, че може би този продукт или тази услуга не разрешава нечий проблем и не се възприема добре от пазара. И обратното, когато в даден сектор, дадена ниша е силно конкурентна, това означава, че има търсене, има огромно търсене.
Твоята задача в случая не е да си уникален, а да си подходящ, да си удобен, да разрешаваш проблем на маса от хора за конкретна ниша, за конкретен контекст, за конкретен тип клиент. Много от предприемачите разсъждават последния начин. Трябва да намеря ниша, където няма конкуренция, където е лесно, всичко се случва без проблем, защото само тогава ще бъде успешен моя бизнес. Не, това също е грешно твърдение. Намери своята микро ниша. Бъди конкретен. Масово предприемачите бягат от това да навлязат в микрониша, но в днешната ситуация с изкуствен интелект това всъщност е нещото, което най-много работи. Вместо да направиш онлайн фитнес платформа, съществуват множество такива, всички знаем. По-добре направи онлайн тренировки за бременни жени, които работят от вкъщи или които са в отпуск по майчинство и имат нужда от подобен тип. Това е ниша, това е нишово. Да, таргет групата е по-малка, сегмента е по-малък, но със сигурност това нещо работи. Ако успееш да го представиш по подходящия начин, чрез подходящите инструменти да се позиционираш добре. Предимството в днешната ера е, че всяка една идея, която ти генерираш, може да бъде тествана много бързо и лесно и то с абсолютно почти нулев разход за това. Много лесно можеш да създадеш лендинг страница, много лесно можеш да създадеш продажбена фуния, TikTok профил, да започнеш да пускаш и да създаваш съдържание там или Facebook страница и да я тестваш, да видиш как ще реагира пазара. Реално инструментите на изкуствен интелект ти създават скорост. Запомнете го това. Скорост. Това е ускорител, който ускорява многократно развитието на твоя бизнес. Печелят не най-умните, а печелят по-бързите, по-смелите, по-хитрите. Аз обичам да се шегувам с моите курсанти, че е много по-добре да пуснеш нещо, което има 70% добро качество днес, отколкото да пуснеш нещо след 5 месеца или никога да не го пуснеш, но да го създадеш с 100% качество. Друг интересен подход за създаване на бизнес идея е да комбинираш уменията си. Това, което умееш, това, което хората търсят и това, което пазара плаща. Пример. Ти разбираш от Хикс нещо. Хората се борят за Y нещо. Направи решение между Хикс и Y. Дай им това, за което те се борят, с твоите умения, които ти имаш, по начин, по който да бъде достатъчно атрактивен за тях. Това е гаранция за успешна бизнес идея.